И какво става, пичо? Аз съм BG Gaming, както виждате, продължаваме с поредицата Gangster Vegas 4. Най-накрая да кажа и четворката Gangster Vegas 4, иначе вика Gangster Vegas. Сега тая. Дайте сега... Окей. Само това ще премахнем, пичове, ще вземем пак. Това е сигурно от самата игра, не знам, нещо такова. Сейфове или какво ли е това? Ето ми моята къщичка, ами тя май тя къща. Паричките. О, мерси. Между другото... Не искам това, бе. Окей. Между другото има доста магазини за купуване. Но то нищо ми не е отворено, да. Вие гледайте. Например, Хоме. Той е 164. Този. 375 000 гаража. Е това 110 000 бензиностанцията. Това 165. Мисля, че бензиностанцията ще купим. Като цяло са най-вероятно да изпълняваме страничните мисийки. Саундчеките един, например, са... Това да не искам въобще да го изпълнявам. В смисъл това, какво е, това ми не е отключено. Една такава съм я свършил, но това ще ми трябва 27 левел за това. Да се състезавам. Това като... че ли не можах да го мина. Кил. И като цяло аз тя ще ги мина всичките, ама ми трябва снайпер, ако знаете. Добре, това ще го пропуснем. Не знам. Това за боя, мисля, че дали ще му го мина. Той има доста рингове. Май няма го мина патрони. Тук да прибиваме някакви гангстери. Това като че ли какво е? Това не знам дали съм го пробвал или не. Ама дайте да го миниме. Не, окей, не върси. То по това не става. Канцел. То това не става, пичаги. Абе, я дайте да видиме едно от тия пък са заключени. Си взема един снайпер и тогава ще видим какво ще правиме. Сега да снайперите къде бях. Бухалка, по принцип бухалката е 16 000, ама надали ми трябва бухалка. Трябва ми снайпер. Който е скъп. Па се знам много, бе. По принцип аз имах снайпер, ама къде замина факания снайпер? Гледате тия хора, гледай. Крафт. Какво му направя? Аха! Тук мога да си крафтна най-различни глупости. Самолет. Това е някаква летяща чиния. Хеликоптер мога да си взема. Яхта мога да си взема. В смисъл това е най-голямата яхта. Имаме джет. 49 000 джетка му се крафтни. Микробушчета. Мисля, че този джип 147 няма да зле въобще. И 11 бона за паркинг да го изкарам.
принцип пареше там. Ще се движим с бусчето, де. Показвам и къде ми е буса, всичко. По-нататък, като с малко се поправим, за сега се движиме с тая бръкма. Ма то пък и не е бръкма, да е супер бусче, ама ще е бавно. Бе, не е лошо. Уе, как взима завоите това? Абе, не е лошо, защото това е голямо, няма как да прибият. Това е нещо, това е бушче, малко по-голямо от... това да бяха ми отключили, ще да е яко. Ма то завоите, гледайте какво го влаза, бе, човек, къде го не вземеш. Виж. $250 за въртене на гуми, абе, не знам какви са тези работи. Ей, чакайте, бе, аз забравих. Аз забравих да видя гаража. Чайте, сега ще го видя този гараж, какво стана. Мисля, че трябва да съм го купил, да е. Това си е моят бус. Моето бусче. Да, бе, какво сега? Пък не ми пише. Да го факам. Я да махна този чекпоинт, аз за какво го слагам тия чекпоинти? Ми не е ясно едно. Тук, дайте сега да видим някоя мисийка, която ще ги минем със сигурност, де. Тая ми е доста трудна, по принцип те всичките май са трудни. Тая, не знам, това е за някакво време, някакви състезания. Те почти са бая състезания. Та парашутистка ще ме кара да дам сума ти. Не, мерси, брат, каквото съм си купил. Той това мой, ма ми иска много кинти и го изкарам на паркинг. Мисля, аз имах само за това, да не го търся насам натам. Иначе Мустанга си е мой, де. Аре, давай старта, ма. Ого, тия сега ще едат боба. Всъщност не те, аз ще ям боба. Като цяло вижте, техните коли са... той аз се отнесе. Той я хвърли боба. Той пък е зад мене, бе, баси. Чагата нещо. Ма той как дръпна. Сега че го стигнем. Брат. Ама той тук няма шанс на този завой. Па той не трябваше така става, ама... Бе да си имам и Мустанга скапан. Че аз не мога вля в един прав или хубав завой. Те хората ще направят вече втора обиколка, а съм още на първата, де. Абе сега да боба, тук всъщност... Тук няма как го взема този завой. Всъщност мога ги взема, ако пускам гъста. Накрая се научих, бе, казвам завой. Ама това трябваше по-траничко се сетя. Май няма стане нищо. Тук няма как го взема, като си искам аз. Ще рестартна. Не става. Дайте се пробваме пак. Бе си взема от тия коли. Не знам кога ще еде. Всъщност аз мога да се вземе друга кола.
Браво на тях. Не са се качили в колата. Много е здраво. Тя кой знае кога ще тръгнат. Аз си пердаша. Абе, те май нещо забиха, зациклиха, но по-добре пе за мене си мина мисията. Ще ми даде и кинти, и диаманти. Дано ми даде диамант, защото аз гледам диамант да събирам, не кинти. Кинти може си ми прави къщата, която си ги имам. Опа! What the fuck? Те са направо... те забиха тая докато се качи. Браво на пичагите. Ева лайпра. И какво хора направо само са ма задминали, ама те са ще са на първата обиколка, аз съм вече на последната. И ако може да цикля някои други работи така, супер ще. Ама няма да е честно да е. Разбрах вече как да борява с този мустанг. В принцип трябва да лекичко само да му пускаш гъста или... Какво става, пичаги? I need the place. Браво, О, бебе. Ще кажете за още едно състезание. Я чакайте да си купа някаква бракма. Всъщност мога да взема тая. Ги взема. Тия ще ме се блъскат сега. Тия сега ще се ударят някъде 100%. Аз няма се удара, да. Що е? Замина за чушки. По-леко е, плиз. Не искам и аз да заминавам за чушки. То аз сам си правя за чушки. Да отида, ама... няма стане така. Не е честно, плиз. Ще ви дам рестарт. Сега не мога да победите, защото ми трябват на мене кинти, па на вас. Какво ви трябва? Нищо. Пак са се качили в колите, бе. Да ги факам. Няма нищо, те са на завоя се сбутат. Майче като пчели тая по-вари от оная. Не знам. И той ще се блъсне някъде. Няма седи се първи. Той я дръпна много с тая бракма, бе. Какво караш ти, бе, пич? Охо. Той е доста напред с материал. Колко да е напред с този материал. Тук ще го издухам. Факит! Той е втора обиколка направи. Той е поко ще седи тук. Браво, бе, пич. Да, и сега тръгаш, нали? Браво. Колата ни ще я завива. Пак ще дам рестарт. Тая бракма въобще нищо не става от нея. Пробва да си върша с нея мисийките. Ще вземам Мустанга, да видя какво ще стане. Давай, брат, давай. Давай, че не ми са мисли. И пак не са забили.
Не можа да го избутам, копеле. Айде, сбутайте се, бе. Направете нищо там, бала. Той сега един, ако не фръкне, кой да фръкне? Браво на печагата. Онзи първи с... Какво е то, човек? С БМВ ли? Какво ли е това? Ти ви казвам, че е самолет, не мога да го стигна. Да имам един пистак, ще ги... Всъщност мотор, де. Вие надали ме разбрахте с това пистак. Не, то аз си го правя. С тая кола няма стане. Сега, всъщност тия завои трябва да ги вземем по-външни, а не вътрешни, защото тя под нас. И трябва така да се движи. Мисъл за състезания така трябва да еде. Fuck it. Нашия пред нас е фръкна. О, печагата къде се заби. Евала. Ти правя пича, ама онзи направо ни разказа играта. И какво да ни е разказал, поне съм втори, де. Няма съм втори. Няма съм втори. Ще ги ресетна пак тая. Такова 100 пъти ги рестарт. 100 пъти давах рестарт. С коя да се бягам, бе? Аре с тая гледам, че по-става. По-хубаво от Мустанга. Окей, сега то направо ще го избутам. Не, той ще избутам. Да ви факам. Де ми това да стрелям, да? Ама няма го. Зле е работата. Бе, той да не го пуска от очи. Това... Другото лесно, да. Ще кажа. Той е пич кафе, той е Шумахер, той ми разказа играта просто. Не мога да го бегам и не мога. Абе, от тук ако се минава, ще е най-добре, да. Сега ще го скъсам. Какво си мисли? Че няма мога да бегам. Сега тук. Те са пред мен и двамцата. Сега ще видят за какво стана въпрос. Всъщност няма да видят нищо. Това ме забави адски. Адската. Тук ако беше по-в терена, това нямаше да се чакат. Аз със сигурност с бушчето ще ги мина. Не става, те вече са направили втората обиколка. Да. Абе, пичове, се опитам последен път, без да стане епизода. 18 минути стане 20, се опитам още един път да ги бягам. Опитвам се последен път, пиши им някоя по-лесна мисия, ако не, тия ще ги направя тъй и се придържаме към историята на играта. Той сега ще еде боба, ама няма го еде. Сега въобще няма да пускам гъста. Окей, тя нека си се бутат. Тя просто колата ми е такава. Той сега ще го надмина. Той така ще влезе 200 стоя в този завой. Сега ще ме изпревари куче син. Така ли ги взимате, бе? Ми кажете по-отраничко. Той сега ще мини него и ще ходи за лайк. Няма ходи май никой за лайк. Просто колата ми е шибана. Не, хора, не става просто.
Еми хора, това беше от мене. Надявам се да ви е харесал клипа, ма тук какво да ви е харесал? Само фейл. Тук какво да ви хареса в това? И това хора беше, пак казвам, ако ви е харесал клипа, може да го лайкнете, също така ако не ви е харесал, може да го дизлайкнете. И ако искате да гледате още клипове, може да се сабскрайбнете за моя канал. И това беше чао.